Минутите на опорни хора продължават. В началото на 2021 година мой следващ гост е Левон Хампарцумян. Здравейте и добре дошли за много години. Добре заварил за много години. С пожелание да имаме една година по-хубава от миналата и по-лоша от следващата, за да има прогрес. Господин Хампарцумян, в икономически план тази година на този етап изглежда с много неизвестни. Чухте разговор с доктор Стефан Константинов. Може би ваксината е отговорът, но резултатите от ваксината ще ги видим най-рано лятото. И? Не, ваксината е началото на проясняване на медицинската фаза, на изчистване на медицинската фаза, но самото поставяне на ваксината е логистично един супер сложен проблем, който не съм 100% сигурен, че всички си дават сметка, но говориме за вакциниране на около 60-70%, доколкото разбирам, от населението. Само, че те искат едва 30%. С три хладилника и 4 палатки, това няма как да се случи, но се надявам, че с времето ще имаме една по-сериозна, по-сериозна организация. А имаме ли тази по-сериозна организация в икономическите мерки, в здравните? Видяхме какво се случи, за съжаление. Все пак в началото на годината трябва да сме оптимистични. Има една българска поговорка, че неволята учи. Което, ако се замислим, колкото трябва. Колкото трябва. В смисъл, най-стабилният начин на развитие е еволюционния. Когато падаш, ставаш и това, което е по-жизнеспособно. Само, че взима много време и понеже човешкият живот не е 300-400 години, че да имаш време да изчакаш всички цикли, е по-добре да направиш нещо, за да може позитивните промени да се случат по-бързо. Падаш, ставаш и в България така 32 години ще стане тази година. Не са 32 години. Целият 20 век е така. И преди това. Не, защото сега говорим за това как ще излезем от кризата. Обаче бизнесите са пред фалит някои. Една част от държавата тези... Държавата дава пари и те стигат ли? Разпределени ли са правилно? Навреме биват ли така в ръцете на бизнеса, казано най-грубо? Защото това е нещото, от което най-много се оплаква бизнеса. В спешни ситуации не може да очакваме оптимални решения. Взимат се спешни решения, реактивни на някакви случки. Понякога дори най-гръмогласните получават най-голяма помощ. Не непременно тези, които най-много им трябва. Но говорим за спешна ситуация. В една спешна ситуация ще разбереме дали сме били прецизни и точни в помощта, чак след като свърши ситуацията. По-важно обаче да мислиме и да почнем да се оглеждаме, защото вече на хоризонта се вижда края на медицинската фаза, което дава възможност да почнем количествено да видим икономическите последствия от криза. Стига да няма трета или четвърта вълна, нещо, за което предупреждават. Ще вече имаме достатъчно повече данни, ще може част от тая несигурност да се изчисти. Като има трета, четвърта вълна, пак ще има ваксина или ще има, както при грипа, всяка година, ако трябваше да се правят ваксини, ще се модифицират. Всички тези неща, така или иначе, ще се случат. В един момент ще започнем да живеем и с този вирус. Или ще изчезне, като някои такива много смъртоносни вируси, или ще почнем да живеем с него, както с вируса на грипа. Това може би ще доведе до някакви нови процедури, когато се качваме по самолетите. Добре да има преди... Но може и да не ни разрешат, ако не са ни вакцинирали. Най-вероятно няма. Но не знам дали знаете... Това не е ли проблем? За правата на човека. Ти трябва да пътуваш, обаче ако имаш този паспорт с тази вакцинация. Ами правата на хората да не ги заразяваш, къде са? В смисъл, там не искам да влизам в това. Това е дълга полемика. Но сегашните, сегашните паспорти в този вид, в който ние ги познаваме, те са въведени като в резултат на испанския грип 20-те години на 20 век. Тоест, те са на стотина години
преди това имало, разбира се, различни документи, които наподобяват паспорти, с които човек може да пътува, но в един момент са казали, а, вижте, с този грип толкова народ измря, дайте тук да пише от кой си, откъде идваш, кой го е издал, колко време е валиден, какво се случва, печат на влизане, печат на излизане, визи и така нататък. Тоест, тези неща, разбира се, днеска ще бъдат във формата, може би, на пословутия зелен печат в Китай, който ти имаш в телефона си. Но или както се научихме да минаваме през доста сложни и тежки security процедури преди да се качиме на самолетите, не толкова отдавна човек можеше, особено в Америка, да отиде да си купи билет на гишето, все едно, че скачва на автобуса за Перник. Света бързо се променя, говоря преди, да. До преди 20 години. Света се променя, някакви нови процедури, благодарение на някакви неща, които се случват. Нали, като ти съборят двете най-високи сгради в града, и вече си почваш да се замислиш, да, или като измрат еди колко си хора от това. И даже аз парадоксално, един мой бивш колега италианец, който от доста години работи в Африка. Прави нещо човек. И април месец, когато беше много остра фаза на кризата, ми звъни и ми казва, да ме пита нещо. И аз викам, какво правите вие с ковида там? Той казва, какъв ковид? Той живее в Гана. Какъв ковид? Ние тук имаме 3-4 неща, от които се умира за 48 часа и ги знаем и се пазиме от тях. Ковида ни е витамин. Ковида ми, там, ковида, да. Искам да кажа, и ако щете, дори чисто културните навици, примерно как в Азия, не се ръкуват, не се прегръщат, не се целуват, ами си покланят спазвате един на друг. Спазвате тази дистанция, мето и ние се научихме, да, така. Носят маски, нали, и те носят маски преди ковида, заради алергии, заради не знам. Мръсния въздух най-малкото, да, там. Еми, знаете ли, една позната от Япония ми каза, не, че въздухът е мръсен, просто ние носиме маски по две причини. Веднъж, когато си болен, но си на крака, да не заразяваш другите. А това е култура просто. Да, и второто, когато си алергичен, натиска на алергените рязко намалява, когато носиш маска. И понеже това е социално приемливо, даже там е малко като в Азия, знаете, маските са малко като част от модните аксесуари. Без която да не може, каква ти е маската. То, за съжаление, от миналата година и при нас вече почнахме да мислим тази маска или унази маска. Ние се научихме вече естетиката на мъже и жени да я приемаме с маска, без маска. Вие ще се вакцинирате ли? Да, задължително. Скоро един приятел ми звъня да ме пита какво мисля за ваксините. Му каза, виж, ако прочетеш листовката, нали, с информацията за много прости лекарства от типа на аспирин, нещо такова, което е over the counter и го взимаме. И виждаш страничните и като видиш какви ефекти са страничните ефекти, би трябвало да се пререш вените моментално, нали? Но въпреки това ти го взим. По същия начин ваксината може да има странични ефекти с определена честота. Ти когато ги знаеш, ако нали, можеш да получиш адекватна помощ, да се пребориш с тези ефекти, но за мен е комбинацията между ползи и възможни негативни ефекти е много в страната на ползи. Паника, и то тази паника не е само в България. Конспиративни теории, за които дори няма да говорим, защото е нелепо. Но те са факт. Ниско интелигентни, зле информирани хора, какво да ги правиш? Но когато виждаш тази дезинформация от страна на съсловието, ако щете лекарското, от страна на политически елит, защото това го има не само в България. Ами това вече е примерно разликата между Азия и Европа. В Азия населението вярва на администрацията си и на професионалистите, които на доктори, на инженери и така нататък. В Европа, по една или друга причина, или в западния свят, това доверие е нарушено. И е нарушено, може много лесно да се сетим за един куп примери, защо е нарушено. И това нищо общо няма с ковида. То е години наред. След като години наред заместваш действието и субстанцията с пиар. Да се изразя така по-елегантно.
Ние ви разбрахме много добре. Дали има доверие бизнеса на държавата? Би трябвало да има взаимно доверие. Защото всъщност държавата се изхранва от резултатите на бизнеса. Нали, т.е. генерирането, създаването на ново богатство, като изключим това, което е в недрата на държавата ни, което не е чак толкова много, създаването на ново богатство е в ръцете на предприемчивите хора, които правят нещо и създават ново богатство. И това е така наречения бизнес. Помагаме ли достатъчно тогава на бизнеса? Защото толкова пари се изсипаха, оставаме с такова впечатление. На малки, средни предприятия изсипаха се пари, когато става въпрос за мярката 60 на 40. Да, ама една много малка част от бизнеса се възползва от тази мярка. Кредити чакат. Няма как да има. Не мисля, че може. Грантове също. Да. Изглежда като че ли тук някакъв хаос, а в същото време държавата казва, ето взехме навременни мерки. Къде е истината? И тази година е знакова все пак. Аз не бих търсил истината. Държавата прави това, което може да направи и мисли, че ще бъде полезно. Ама с тези темпове, които очаква бизнеса ли са? Ние вече го говорихме. Бизнеса може да очаква много неща, но няма как държавата да компенсира на 100% всичките загуби. Въпреки, че в някои случаи може да компенсира и 150%. Ето виждаме в сектор туризъм, транспорт. Да, но има туризъм, транспорт. Те са най-навиканите сектори, защото там е ясно, че нещата не са добре. Те са и много, много тясно свързани. Но там помощта е по-скоро да се помогне за оцеляването, отколкото за възстановяването. Възстановяването пак си е задължение на предприемачите. Там дали ще има помощ, дали няма да има помощ, каква помощ, колко ще са благосклонни търговските партньори, банките, държавата, данъчните. Там е въпрос вече да се реши, когато се види края на кризата и може наистина, както говорихме, да се направят количествените оценки на вредите, които са нанесени от вируса. Защото те са значителни, но много зависи дали ще компенсираш нещо с 5, 10, 50% или дали ще е с 100 000 лева или с 1 милион. Нали? И кое ще свърши работа, кое... Защото понякога парадоксално, но лесната подкрепа и подарените пари понякога развръщават. Ама бизнеса продължава да казва, тези пари не стигат. Тези пари, които бяха дадени, за да оцелее бизнеса, който беше затворен. Еми няма как да стигне. Говориме за оцеляване. Строиме мост, на който знаеме едната стъпка, но не знаеме къде свършва от другата страна. Още несигурността не е изчезнала. Имаме признаци, че ще изчезне, но не е изчезнала. И какво прави в този момент бизнеса, така че оцелява. Да. А който не оцелее, той трябва ли да му се помага на този бизнес, който не оцелее? Там помагате не на бизнеса, помагате на физическите лица, които са ангажирани с този бизнес. Говорим за работниците. Да, работниците, и тук не става дума само да им дадем едни помощи, да си купят нещо за ядене или да си платят наемите, но програми за обучение. Така, да се развиват. Да се развиват, да научат нещо ново, което се търси и така нататък. Тук вече говорим за държавническо, стратегическо мислене. Има ли го? Еми, трябва да го има. Ама го няма все още, така ли правилно ли ви разбирам? Сега, наверно, е началото на годината, ама това са важните годината, въпроси. Ами не сме впечатлили някой със стратегическо мислене. Нека да го кажа така. Все пак трябва да сме благосклонни. Тези хора правят, надявам се, максимума, който могат да направят, когато говорим за това. Кога ще излезем от тази криза? Знаете ли, ако... Някой можеше да ми отговори на въпроса. Не, знаете ефекта на доминото, дето като бутнеш първото, всички падат. За съжаление, когато дигнеш последното, другите неща да стават автоматично. Трябва едно по едно да ги... Тоест, възстановяването при всички случаи, иска повече, не само време, то ще изисква повече усилия, ще иска също създаване на условия за предприемчивите хора да покажат тая предприемчивост, да развият тая предприемчивост.
което не е въпрос на един-два декрета или един малко по-умен или един малко по-организиран министър. Говориме за пренареждане на средата, в която се прави бизнес, в съгласие с новите условия. Има ли значение кой ще управлява, така че бизнеса да му е по-комфортно? Защото в крайна сметка с вас до този момент обсъждаме политически решения за това колко е дадено на бизнеса или за ваксините преди това. Това е политическо решение. В добри години ролята на политиците е да не пречат на бизнеса. В лоши години биха могли да помагат дискретно, но не повече от това, защото когато им дадеш бизнес в ръцете, правили сме го многократно, обикновено не свършва добре. Ими в изборна година, разбира се, политиците гледат да се представят в най-добрата светлина. Разбира се, ковида не им помага. Тази криза не им помага, но те ще се опитат да го правят. И в крайна сметка, в трудни моменти за икономиката, в политиката, в геополитиката дори, обикновено раждат естествени лидери. Новите ще ги видим ли на политическата сцена? То много време не остана до едните, пък и до другите избори. Най-вероятно, още повече не забравяйте, има и чисто биологически процеси, които водат до освежаване на личностите и в политиката, и в бизнеса, и навсякъде. Така че... Но хората... Ако няма обществена... Това, което искам да кажа. Ако няма обществена енергия за промяна, ще разчитаме на биологията. Ама има ли тази обществена енергия за промяна? Именно в тази ситуация, здравна, икономическа, социална, всякакъв вид криза, където се говори основно за оцеляване. Да, но като в един момент, нали, за оцеляване, но не забравяйте, че всяка криза е здравословна за оцелелите. Тя е полезна за оцелелите, защото оцелелите обикновено ги обхваща един ентусиазъм да правят неща. Но това ще го видим след известен период. Това ще го видим след известен период. Да, в момента говорим все пак за една ситуация, в която имаме нужда от солидарност, имаме нужда от подкрепа за оцеляване, имаме нужда да почнем да говорим за фундаменталните неща, свързани с дългосрочните перспективи на държавата, на обществото, на мястото на България в така пост-ковид света. Тези ли ще успеят, тези политици ли ще успеят, които си представят този вид визионерство, говорят по този начин, защото тази година наистина изглежда да бъде много интересна? Не знам дали има критична маса от хора, които биха оценили това. Тоест, ако има критична маса от хора, които биха оценили този тип политици, те ще се появат. Ако няма критична маса от хора, които биха оценили и биха си дали труда да отидат да гласуват или да подкрепят някой и така нататък, ще си караме по... Същото. Ще избираме, примерно, относително симпатични хора с... Каквото е било винаги ли? През последните години пак се връщаме на тези. И на финала какво си пожелавате? В личен план за тази година и за бизнес климата. И така да завършим. Пожелавам си на първо място и на всички, които ни слушат, здраве, една по-предсказуема среда и една по-добра година. Дай Боже за всички да бъде такава и до нови срещи. Дай Левон Хампарцумян пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.